أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Предавал се от Омар ибн Хаттаб, Аллах да е доволен от него, че пратеникът саллаллаху алейхи ва саллям е казал: наистина, със сигурност Аллах с тази книга издига едни хора, а други ги снижава. Този хадис е един от важните, свързани с достоинствата на Коран и Керим. В момента живееме във време на кризи и всеки от нас търси причината за състоянието, в което се намира. Смятам, че този хадис е ключа към намирането на правилния отговор. Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям с този хадис ни посочва, че Коранът е този, който издига човека във всички области на живота, при условие, че се придържа към него. Става въпрос за възход както в земния живот, така и за печалба в отвъдния живот. Така че ние в момент, ако сме загубили славата си от миналото, причината е, че сме се отдалечили от духа на Корана. Докато мюсюлманите, ръководейки се от ниспосланото в Корана, са съзнавани защо са дошли на този свят и са се подчинявани на Аллах в търговията, в семейните отношения, в науката, винаги са били в възход. В момента, в който, въпреки че са продължили да четат Корана, са спряли да го прилагат, спряли са да се ръководят от неговите наставления, са започнали да изостават. И за съжаление това не се е отразило само на самите мюсюлмани, а на човечеството като цяло. Тъй като когато осенени от посланието на Корана, мюсюлманите са били водачи, цялото човечество се е възползвало от наставленията на Корана. Докато след като са престанали да се ръководят от Корана, мюсюлманите са загубили водачеството си. И в момента сме свидетели, че за съжаление мюсюлманите са изостанали в много сфери на живота. Не защото се придържат към исляма или следват Корана, а именно защото са се отдалечили от духа на Корана.